Аз имам ли конфитюр за тези палачинки? Аз нямам конфитюр за тези палачинки, бе. Георги! Оф, мамо, кажи! Георги, айде да вървиш до магазина да купиш един буркан конфитюр. Играй на компютъра сега, не мога! Айде, палачинките са по-важни от твоя компютър. Значи. Кажи! Георги, айде бързи върви до магазина да купиш един буркан конфитюр. Стига де! Да, за палачинките, че няма никакъв. За един буркан конфитюр! Един буркан конфитюр ти казах. Ох, добре, отивам. Мамо, ето ти конфитюр. Айде бе, Георги, от кога те чакам? Какво е тъй, бе? Ма нали каза, че искаш конфитюр? Ти ни каза колко голям буркан. Какво е това пискилче маничкото, бе? Ама ти не каза колко голям буркан. Какво е това, бе? Аз ти казах да вземеш един голям буркан конфитюр. Той не ми стига за един зъб. Ма какъв си ти, бе, същият като баща си човек? Не може да те накара нещо. Значи, ще отида сама да си го купя този конфитюр. То се е видяло. Какво да го правя той? Какво? Изчезва ми от главата. Леле. Човек не може да ги прати до магазина, бе. Не може? Георги, яла тук, сине майчин. Какво е това? Какво ми се правиш на шокиран? Да, намери го в джоба и тук отстрани на раницата ти. Как така да не е твое? Това е някаква електронна цигара, вейп, не знам какво е. Не е мое, само твоя е тази простотия. Не ми говори, докато аз говоря. Няма да ме прекъсваш, момченце. Така, няма да се разберем. Значи, видели те и разберали, че това е твое и че пушиш, пари от мен ти няма да видиш. Да, аз не говоря на шапката си, като приказвам. Как така да не е твоя? На кого е? На кого? Как се озвала и тук така? Магически. Не, твоя е със сигурност. Какво, на някакъв ученик? Мислиш ли, че аз ще повярвам на тази простотия? Няма как да стане. Пари от мен няма да видиш, ако пушиш. Разбрали? То си и за теб, не е за мен. Леле, муци. Много ми харесва, много. Ама направо ти се представя, ставила си ръцете направо. То на черта, ама то направо красота, бе. Точно така прическа. Исках като по филмите на онази от турския сериал, де ти показах, добре. С новата дрежка, направо момиче кокиче. Такова. Какво? Ми направиш снимки за Фейсбука да скачиш? Добре, да направи. Не е ли малко близко? Така ли се снима за прически, за фризури? Малко прекаляваш ми се струва. Добре, Муци, мерси много за прическата. Оле, чакай, че забравих пари да ти дам, бе. Колко ще струва? Колко? Как така 100 лева, нали се разбрахме за 60? Откъде пък ги доскарате 100 лева? Георги! Яла да ми помогнеш малко в кухнята, бе! Сега! Ела! Значи само на този компютър стоиш. Оф, да, мамо, кажи! Най-накрая се сети. Я да нарежеш тая тиквичка за супата, че аз да върва да изчистя охола. Пак ли? След малко ще дойдат гости, леле ти снежи с Сашко, да. А ти цял ден ми стоиш на този компютър, нищо не си хванал в тая къща. Хващай ножа и режи. Добре. Какво стана, бе, Георги? Ау! Какво? Лелей, ще се усъкатиш, аз ти знаех, че не трябва да ти давам нищо да буташ с къща, бе. Значи в кухнята си пълен потрес. То навсякъде си пълен потрес, бе. Как може, бе, момченце, за 5 минути да те оставя, бе? Значи усъкати се, гледай. Дай да върна да търся сега лепенка, тук да те залепа. Значи... Олеле, ужас. Ме страх, бе, Георги, къде ме вкара тук сега от ине? Олеле, Господи Боже, ще припадна, аз ти казвам. Майкото всичко се вижда тук около мене. Ще умра, аз ти казвам. Ще те прибира, момченце, само да се приберем. Къде ме вкара тук от тоя? Много високо. Много високо. Ще повърна, аз ти казвам, ужас. Излизам, не мога, майко. Ужас, ще ти отрепа, момченце, къде ме вкара? Няма да ти ходи по тоя асансьор, ти да не си откачен. Ще падна пред него с стъпалата. Няма да се разправям с теб пред хората.
Колко са те 13 етажа надолу? Оле, дай да направим ни снимки тук. Оле, колко е високо. Айде си ходим, че ме заболят краката и мене. Оле, аз съм забравила да купя хляб днеска, бе. Майко, каква съм заспала. Я чака аз да се обади на синковеца да купи. Ало? Ало? Георги, Къде си, бе, Хаймана? Кажи, мамо. и аз се върни до магазина да купиш хляб, бе. Мамо, аз съм почти до вкъщи. Абе, върви, че забравих да взема днеска. Оф, мамо, няма да се връщам. Айде, че ще ми ядеш краката до вечера. Добре. Ама ресто остава за мен. Никакво ресто. Всичките пари да ми се върнат до стотинка. О, окей. Айде. Лиглю с лиглю. Леле, ма той време много лошо, бе. Пак вали. Не се наваля. Георги, Да, мамо. я върви до магазина да купиш един хляб. Ама времето е лошо. Бе, как ще е лошо времето, хич не ме интересува, няма да се намокриш. Вземаш един челър и отиваш. Вечера коша ми ядеш. Краката, да. Ама, мамо. Айде, стига се обяснява, заминавай. Георги, какво правиш, бе? Мамо, бях малко гладен. Е, как така малко гладен? Защо си разваляш вечерята сега с тая лютеница и шунка? Сега ще се наедеш, после няма бутиш манджата изобщо. Е, цялата баница съм направила. Сега какво да я правя? Да я хвърлям на кучето. Оф, ама, мамо. Изобщо не ма мамосвай. Отутре си готвите сами. Същия като баща си. Георги! Ох, кажи! Върви да изхвърлиш буклука. Изхвърли си го сама. Какво каза, че не чух? Я пак повтори, бе. Момченце! Оф, нищо не каза! Ти на кого ще се отговаряш, бе? На кого ще се отговаряш, бе? Келеш малък? Нищо не съм казал, нищо. Как ни да изсрам така да говориш на майка си, бе? Когато кажа нещо, се изпълнява в тази къща. Под моя покрив живееш. Не го забравяй това. Когато сам започнеш да си изкарваш пари, тогава ще говориш много. Искаш ли да го обърна това по тебе и да видим тогава? Тебе питам. Искаш ли? Айде! Вчерашен келеш ще се отговаря на майка си. Вечерята е Абе, Георги, бе! Какво ядеш? Защо ядеш преди вечеря? Мога ли да попитам, Ами сега кой ще ми яде това, дет съм сготвила? Хич не ме интересува. Заминавай в кухнята да ядеш това, което съм сготвила. Аз храна няма да хвърлям. Дай ми това нещо на мене. Айде, заминавай. Какво е това, дет го яде? Я да го опитам аз. Що много обубе? Мамо, забрави си телефон. Абе, мамо, защо ядеш преди вечеря? Георги! Ще ти кажа аз на тебе, Ей, ти момиче, тук с мене малко Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Ей, тука, ей, тука Попа някой чука. Ей, ти момиче. Георги! Къде отиваш с моя кашон, бе? Оф, мамо, какво ще го правиш този големия кашон? Не, давай го този кашон тука. Трябва ми. Стига де, има достатъчно буклуци в тая къща. Как ще изхвърлям кашона? Аз ти да не си луд? Те с кашони пари струват. Оф. Ще му намеря място аз тука, да? Давай го. Добре, ето дръж. Ще изхвърля кашони той. Същият като баща си, само хвърлят и аз купувам. Не. Няма място тук. Мамо! Ти да ли си луда, бе? Какво бе, Георги? Оле! Легло ми трябваше за хола. Нямах легло. Я виж, перфектно е. В какво семейство съм попаднал, бе? Бе, Георги, бе! Какво му има? Ужас! Я да бягаш от тука. Ня виж кой е удобно. Отивам да кажа на приятелите ми. Ей, здрасти.
Здрасти. Коя песен слушаш? А, Лола Крава Еспаньола. É Lola Crava Espanhola, marca su paška като кажеш Ола. Това е Lola Crava Espanyola, клапино цона като кажем. Ей, кой път се обажда без значи по никое време? Ало, кого търси ти, бе? Стоян търсим, Стоян. Какъв Стоян търсиш, бе? Ей, значи, звъни ти един-два пъти, затварям. Еми, не може да разберете, че не вдигам на непознати номера, бе. За какво го търсите тоя Стоян? Ами има кредит. Кредит да погасяваме. Извинявайте много, аз кредити за погасяване нямам, няма и да имам. Аха, като видите, че не ви вдигаме един път, два пъти, спрете да звъните, бе. Боб готви, не мога да сготвя заради вас. Мъжо ми след малко ще се прибере, от работа умрял, жаден, гладен, няма какво да яде. Ей, значи! Ей, неразбрана, значи сган, без значи ужас. Ей, един-два пъти звънят, ама то по 10 пъти вече не се издържа.